Здравейте! Днес ще си говорим за представяне на данни, диаграми и ще разгледаме само диаграмите, но като за начало, нека да видим какви познаваме. На вашия екран вече се вижда таблица с имената и килограмите на ученици и една диаграма, създадена от колони или стълбове. За да може да бъде изградена диаграмата, съответно ще трябва да подготвим таблица. Така че когато решаваме задачи, следва първо да съставим таблицата и въз основа на нея да изградим и диаграмата. Ето и една линейна диаграма с броя часове по учебните предмети. Разглеждайки диаграмата, много лесно можем да определим кой предмет е с най-много часове и съответно кой предмет е с най-малко часове. Може да ги напишете долу в коментарите. Когато обаче има изискване да се изготви процентно съотношение, тогава съставяме съответната кръгова диаграма, като при нейното съставяне ще трябва да изчислим и централния ъгъл на съответния сектор или сегмент. В случая отново виждаме учебните предмети в 5 клас. Нека да преминем направо към първа задача. За 5 дни Тодор прочел книга от 80 страници, като първия ден прочел 16 страници, вторият 10 страници, третият 32 страници, четвъртият 20 страници, а петия прочел останалите страници. Определете какъв процент от книгата е прочитал момчето през всеки един от 5 дни. Тъй като в условието на задачата е записано да се определи процентът на страниците, които е прочитал за съответния ден, то ще използваме кръгова диаграма. Като за начало да съставим таблицата, която всъщност си виждате вече на вашия екран. Най-отгоре са ни записали първи ден, втори, трети и така до пети ден. А по вертикала имаме брой страници и процента прочетени страници за съответния ден. Записваме броя страници за съответния ден според условието, като за петия ден изчисляваме разликата 80, минус 16, минус 10, минус 32 и минус 20. В резултат за петия ден се получава само 2 страници, които биват прочетени. Процентът прочетени страници се получава като броя прочетени страници за съответния ден разделим на 80 и умножим по 100. Така че за първи ден е 20%, за втори 12,5%, за трети 40%, за четвърти 25% и за пети ден 2,5%. За да може да се създаде кръговата диаграма, ще трябва да намерим и ъглите, централните, на секторите, на които ще се разделя самата кръгова диаграма. За целта процента си го изписваме като стойност разделено на 100, умножаваме по 360 и така намираме централният ъгъл на съответния сегмент. Тоест ще имаме градуси 72, 45, 144, 90 и 9. В общи линии диаграмата ще изглежда ето по този начин. Задача 2. На кръговата диаграма е отразено гледането на 5 различни предавания на една телевизионна програма за един ден. Предаванията са означени с М1, М2, М3, М4 и М5. Програма М1 е гледана 350 000 пъти, т.е. от зрители. Пресметнете по колко зрители са гледани останалите програми. Да разгледаме диаграмата. М1 или зеления сектор в случая е 1/4 от кръговата диаграма. Тогава можем да намерим колко зрителя общо са гледали
предаванията. Тоест, 350 хиляди умножаваме по 4 и в резултат имаме 1 400 000 зрители, които общо са гледали всичките тези 5 предавания. Половината диаграма е разделена на 10 сектора. Тогава можем да намерим колко са ни половината зрители, т.е. 1 400 000 разделяме на 2 и получаваме 700 000. За да намерим един сектор от тези 10, ще трябва 700 000 да разделим на 10 и получаваме, че един сектор е 70 000. За да намерим М2 програмата, колко зрители са гледали, ще трябва да съберем 350 000 и 70 000. В резултат получаваме 420 000 зрителя за М2. Защото сегмента на М2 е 1/4 плюс още една частица от тези 10 разделения. Т.е. кафявата част, която е на диаграмата. Зрителите гледали М3 са 70 000 по 4 или 280 000. Зрителите на М4 са 70 000 по 3 или 210 000. Зрителите на М5 съответно са 70 000 по 2 140 000, с което намерихме броя зрители, гледали всяко едно от предаванията. Това бе за днес. Не забравяйте да се абонирате за канала, ако все още не сте го направили. Дайте един лайк, споделете видеото с приятели. Чао!